Яваме дали ще се чуе вълшебния звук. На китарата. Добър. Здравейте от Приморско, Бургаско, който не е запознат. Ако искате влог, нали, ама това. Ако ми позволят да снимаме тук. Да. О, ме гара. Te acuerdas? Топ храна, топ постановка, препоръчвам. Ей, папарак. Месомания. Музиката ми е със смесени чувства. Не може много добре, ама да, все пак гледката е топ. Къде си, бе? Само аз си търся Yu-Gi-Oh карта. За потвърждение, че просто все още ги има. Никъде не има. Никъде. Аре, един му първи песен. Аз мога да пея, ама гадно. Викаш никой да не песен. Ето това е гледката от терасата, по принцип. Ето тук се вижда морето. Ето тук. В момента е малко тъмно, а тук точно е пътеката към ивицата. И с нощи се разхождахме по нея и дойдохме там за към хотелът. Хотелът е колата. Малко зад нея. Днеска протестираме срещу неработещите боксови круши. За първ път имам толкова голямо желание да удрям и нито една от тях да не работи. Буквално сме обиколили поне 5. И казват, че не е имало къде да ги покрият от дъжда и ако ги пуснат, ще изгорят. Да, агресия. Много бързо. Малко така терасни размисли защо сме в Приморско с едни от най-близките ми хора. Това е причината, ето е медал. Това е медала на Лоско сърце. Ето, обръщам камерата да видите. Това са 21 км бягане в Ропотамо. Състоеше се на плажа, който се нарича Перла.